Старт колектив, който ще работи за обособяване на арт квартал в Стара Загора, бе представен на пресконференция днес. Усилията ще бъдат насочени в следните сфери: история и културно наследство, архитектура и изкуства, развитие на общности и активизъм. Създава се Стара Загора в наше лице и в лицето на още няколко съмишленици един нов творчески колектив. Този творчески колектив си поставя за цел да разработи като творческо място в Стара Загора прословутата отсечка на улица Сава Силов, пространството между храма и Кукления театър. Това е мястото, свързано с паметта на Ханчев, с паметта на архитект Димов, с писателската гилдия, поетичната гилдия на Стара Загора и така нататък, и така нататък. Знаете го по-добре от мен. Идеята ни е да създадем една творческа отсечка по подобие на това, което в други градове е именувано творчески квартал, квартал на творческите индустрии или както искате. Като за целта, надяваме се в идните години, с общи усилия ще успеем да направим така, че тази отсечка се превърне в творческа мрежа. Мрежа на места и мрежа на хора. Инициатори на старт колектива са още Държавен куклен театър Стара Загора, Държавна опера Стара Загора, Къщата на архитекта, Сдружение Повече, Мирчо Христов, директор на програма Варна, Европейска младежка столица 2017, Рана Димитрова, Арт Арея, Книжарница в Куфар и други. И нашата цел е в идните два месеца да успеем да съберем още хора, които да помогнат с идеи, с труд, с програма, с каквото се сетите, така щото след около два месеца, в средата на юни, да има още една среща. Целта на всичко това е да се създаде още една допълнителна творческа дестинация в Стара Загора, която да акцентира върху три области, най-общо казано: история и архитектурно наследство, култура и изкуство и граждански активизъм и съзнаване на общности. Така ще се опитаме да допълним идентичността на Стара Загора като един от градовете с богат културен живот, да добавим към институционализираната култура в Стара Загора и да разширим културната карта на града. Специално внимание се обръща и на връщащия се старозагорец, онзи, който живее на други места в България или в чужбина, но не губи връзката си с Стара Загора.